Давай, давай, да. Давай, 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 искам да минеш целия шадраван. Давай, давай, давай. Още не спирай! Не спирай, искам така да обиколиш целия шадраван. Още давай. Върти се още. Давай, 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 още малко, още малко, още малко, още малко, още малко. Готово, направи вече цял оборот. Са да не фърли снег, бутя. Сними го. Са да не ми фърли снег. Сними го. Не учи. Искам Ей! Да не ми фърли снег сега. Искам да ме го бушне. Вкарай си главата в снега, но без шапка. Вкарай си главата в снега без шапка. Искам да ме го бушнеш. Добре.